Колата е в постоянна регенерация, не може да се я завърши. Ето колко е пълен DPF-а. Сега почваме. След малко ще се смахнат физически DPF, спрян EGR, спрян DPF и Stage единица Performance двойка ще ни направим с 30 секундчета отгоре, колата ще фарчи. И вие, ако имате Volkswagen, Audi, Skoda, или каквато и да е марка кола, обаждайте се, 100% гаранция на всяка една кола, направена от нас, без пушици и без чекове. Ето Golf-а, DPF-а. Ето къде си и тук. Магарето се сваля, за да се свали цялото гърне. На голфчето, двойката еди. Направо не си иска гумите колата. Нищо общо с обикновена двойка TDI 140 коня. В момента колата е на към 170, даже 175, ако трябва да бъдем точни. Много по-пъргава, много по-бързо отзивчива спрямо подаване на газта и поемане на газта. Няма турбодупка никаква, абсолютно изчистена е от към реакция. Турбината се активира още от 1200 оборота горе-долу и е много приятна за шофиране колата. Ето голфчето с новия софтуер без DPF, без EGR, без да пуши отзад. След малко ще ви демонстрирам.